Очевидно е, че някои от тези хора, които са повдигнали тези обвинения, са били колеги на господин Делян Пеевски, на който му се пази мястото в следствието. Твърди се, нека питайте го него, защото се твърди общо не, че той е реалният собственик на TV7. Така че той съвсем спокойно може да каже, на мен ми е известно, че той си е направил одит в TV7, защото в моето обвинение днес е вписано също, че има съмнение за пране на пари около TV7. Доколкото знам, Делян Пеевски с неговите хора е направил пълен одит там. Него най-добре може да го попитате дали всичко при създаването, развитието, закупуването и допълнителното развитие на TV7, защото ако се окаже, че това, което се твърди е вярно, проблем няма да имам аз, а ще има Делян Пеевски, защото ще се конфискува и ще се национализира TV7. Така че според мен е по-нормално да говорите с него, който и без това е бил колега с някои от тези прокурори, които сега подписват обвиненията. Така че така отговаря на всички тези